Вероятно, първият ви въпрос е: какво е IOE? IOE е съкращение от International Week. Това е международно събитие за студенти, което се организира от 25 университета в 22 страни от цял свят. Всяка международна седмица събира около 20-25 чуждестранни студента от най-престижните университети в Европа, Азия и Близкия изток. IOE е мрежа от организации от цял свят, всяка от които ежегодно организира международна седмица. IOE мрежата се управлява и координира от IOECO, което идва от International Week Coordinating Organization. С International Week имаш възможността да разгледаш величествената Виена и да потанцуваш на виенски бал, да се разходиш из Брюксел и да опиташ истински белгийски шоколад, да посетиш екзотичния Виетнам или карнавала в Кьолн. Искаш ли да се разходиш из красивия Копенхаген и замъка на Хамлет? Или може би да поплуваш в Мъртво море и да разгледаш Йерусалим? Искаш ли да прекараш 2 седмици в Индонезия, една от които на екзотичния остров Бали? Можеш да се разходиш и из Барселона или по Великата китайска стена. Искаш да разгледаш Варшава, Краков и Аушвиц? Ще се възхитиш на невероятно красивата природа на Словения. Посети Истанбул, ако искаш ежедневно да пътуваш между 2 континента в рамките на няколко минути. Украйна също има много какво да предложи. Защо не посетиш невероятната Будапеща и Унгарското море, езерото Балатон? Или може би страната на хилядите езера и Хелзинки? Разходи се из старинен Амстердам, новият Ротердам и покарай колело край вятърните мелници. Посети Загреб и невероятно красивите Плитвишки езера. Разходи се из Златна Прага и опитай разнообразието от чешка бира. Хъпни швейцарско сирене и разгледай страната, известна още със своите банки и часовници. Искаш да отидеш до Швеция? Тогава посети Упсала и Стокхолм, Гьотеборг или Лунд. Можеш да избираш и от 3 международни събития в Япония. Прекарай 2 незабравими седмици в страната на изгряващото слънце и се докосни до уникалността на японската култура. Всичко това е възможно с International Week. По време на всяка международна седмица ще посетиш местни или международни компании, за да се запознаеш с бизнес средата в дадената страна. Ще присъстваш на лекции на интересни бизнес теми и ще решаваш казуси по поставени от компаниите проблеми. Освен че ще се запознаеш с страната, която посещаваш във всичките й аспекти, ще срещнеш и много нови приятели от цял свят. International Week наистина е едно незабравимо преживяване. България също е част от IOE мрежата. Първата международна седмица в България беше проведена през 2011 година в края на месец май. Събитието беше изключително успешно и през октомври 2011 България беше приета в IOE мрежата. IOE България се провежда всяка година. Целта е да покажем на международните студенти страната ни във всичките й аспекти. Посещение на етъра. Урок по български народни танци. Разходка на Витоша и изкачване до Черни връх. Тимбилдинг и забавления.
осъществявна. Традиционни български ястия: билярд, караоке, нови приятели, Рилски манастир, Ковачевица и Лещен, презентации, дискусии, посещения на компании, наистина много забавление. Решаване на казуси и награди, и още. Всичко това е част от едно незабравимо преживяване, наречено IOI България. Искаш ли да покажеш най-доброто от България на група чуждестранни студенти? Като част от екипа ще научиш много за управлението на проекти и организирането на събития от А до Я. Ще имаш възможността да комуникираш с представители на разнообразни компании. Ще развиеш и усъвършенстваш качества като работа в екип, креативност и много други. И разбира се, ще срещнеш много нови приятели от цял свят. Забавлявай се, докато учиш нови неща и срещаш много нови хора. Бъди част от IOI Bulgaria Committee и покори света. Повече информация и това как да се включиш в проекта ще откриеш на нашия уебсайт. Присъедини се сега! Ние те очакваме!